Петък, 7 август, Луната остава без курс до 9 часа и 8 минути сутринта. Време, в което да не подписвате важни нови договори. След този час, нощното светило навлиза във въздушните простори на Близнаци, за да осигури един въздушен и по-интелектуален край на работната седмица. Добри дни до неделя за кратки пътувания, курсове на обучение, общуване с братовчеди и съседи в по-голяма степен като цяло. А петъчният ден е побрал и главна среща на новата Венера на Трон в Везни с ранения лечител Хирон в нулевия градус, за да ни накара да излезем от зоната си на комфорт през този ден, дали заради някакви посещения в здравно заведение, въпроси от здравословен характер или поради необходимост да поработим върху травми и психологически блокажи и вярвания по отношение на връзки, романтични и бизнес партньорства и всякакви видове междуличностно свързване. Хубаво е да останем отворени за нов поглед и гледна точка. А лунното светило в петъчното утро около 9 часа и 30 минути подпомага свързването, романтичните пориви. Общуването с близки на сърцето ни хора е стимулирано също и се радваме на щастливи срещи, разговори с приятели и дребни подаръци, покупки и жестове на внимание. В късния следобед, около 16, се чувстваме в силите си и успяваме да наложим своите виждания върху значимите други в живота ни. Думата ни се чува и творчески занимания са благодатно подкрепени. Около 17 часа и 30 минути вътрешния ни порив за свобода и новаторство се засилва и подхождаме по нов, дори и за нас самите начин в часовете. Разчупваме рутината. Вечерта, около 23 часа, благодатно време, в което оптимистичният подход ни разкрива нови възможности. Те може да са свързани с пътувания в чужбина, духовни търсения и обучения, а също и с всякакви инициативи, които разширяват нашия кръгозор.